Здравейте! Това е втори епизод на сме попове големи, където продължаваме да се развиваме и да не спираме, защото ние сме много големи ботове. Сега мисля да поспим. Между това, ако чувате нещо, това е майка ми се къпи. Къпи се. Зомби! Зомбито гори, зомбито върви, зомбито е тук, да ви изяде. Зомбито е тук, да умре. Я! Не гърми, моля те, вече. Я. Сега, ще видим какво може да кажа. Ако може да гърми. Хора, щяха да ме убият. Как си скараха къла тоя? Какво направи? Какво прави този, бе? Как ми скара къла? Кое е срам? Аз съм човек, бе. Съм човек, не съм къде. Милюсен гоблин. Аз съм човек. Съм гоблин. Аз от тебе, бе. Разкарай са. Между играх съм много малко съм играл. Съм там 50 минути играх. Извън камера ще са. Сейчас неща. Как си намери кушайка? Не, да направя едно такова. Това не се знае. Че искам кушайка. Но як изглежда, много по-яко. Сега лесно да се връщам. Продължаваме клипа. Майка ме слезе от банята. Трябваше да се премести или ще ни пречи. Но клипа на Майнкрафт. Или сме ботове големи. О, аз съм го направил точно, бе. Вау, направил съм точно така. Чай се проверя нещо само. Така. За какво беше? Да. Ама видя има днес. Малко. И имаш нездравни новини. Майка влезе в стата ми да се преоблича. Така че ще снимаме на дивана. Извънредните новини приключиха. Да продължаваме игра. И оправихме се бутоните, сега са големите и бяха малки. Какво направих? Искате ли да живеем там? Изглежда ми забавно. Импа се заселих на един такъв остров. Не ме хванаха мобове. Сам дето умирах. На Survivor знам, че мога да снимам. Пък той ми е на телефона. Селих там горе. И си живях. Живех си аз. И препоръчвам, играйте Mortal Kombat. Хикс. Доста е забавно. Мога да ще направя клип на Mortal Kombat. Mortal Kombat! Ще направя клип! Първия ми клип на Mortal Kombat. Вече съм супер развит. Да продължаваме. Аз мисля, че трябва да събера малко дърво. Защото съм Survivor на годината. Не. Бързо да скатериме. Скок. Еляж тук съм си направил стълбички. Защо ми е включен плюса? Хора, включил съм си плюса. Ще се върна, когато го правя. Разбрах кое. Правих. Мамо, облече ли се? Добре. Това си в стаята.
доста скучен. Сега не сме правили нищо. Но сега ще правим. Мамо, какво има пак? Ще се върнем. Сега. Хора, имахме извънредни новини по нова телевизия. Крипър гръмна и ми троши меча. Но само това спокойно. Всъщност, ако можете, прегледайте, пак ще го прегледам. Дали? Мечът ми да. Абе, какво да прегледаш? Така се обърка. Мамо, какво пак? Дали излезеш? Стига те, връщам се след малко. Продължаваме клипа и вече нощ. Ще погледна нещо в интернет. Интернет. Мисля да си направя печка и крафтинг тейбъл. Аз имам крафтинг тейбъл, само печка ми. Заедно. От тебе. Кай тук ще. Омага не така. Искам да си гледате към мене. Така, добре. След си така не мога да видя какво мога да правя. Нямам кола. Аз съм си изгубил кола, хора. Аз съм си изгубил кола. Мах толкова с кола. Ама крейбъра ми ги взреви. Лош крейбър. Ще убия твой приятел. Паякът. Няма как да ме гледаш. Ти ме покажеш, Компи. Що не си мъртъв? Компи. Дай ми паче. Даде ли ми? Лош паяк. Света ме мрази. Майнкрафт ме мрази. Ночь, помогни ми. Ночь. Искам при ночь. Чао. Искам при ночь. Защо няма скин? Обмахна съм си крайно, че го прави сега. Започваме. Прави си скин. Беше ми много скин. Това скин носи го обичам. Веднъж играх с сървъри. Играх на Skywars. Един като ме видя. Драго не мя. Там като ме видя и тръгна към мен, аз му се показах и бяга се просто. Бягам. Аз си бях се скинал. Това е целта просто, да ги плашам. Защото е такива ти мислиш, че съм 20 силни, но пък аз съм 20 бот. Така. Какво правиш, бе? Нищо. Къде ще играе? Пак имам извънредни новини. Защото баба ми нахалта в стаята ми. Той ми вика да чета книга. Пак ме накара. Лош крипър! Развали ми. Как си се качил, бе? Благодаря си, крипчо. Мога да направи колко подходмичка. Не ми харесва. Ама това няма да ми е къща. Ще го направя много къща. Ще го направя много къща. Тя ще го задълбая. Ето ще го задълбая от така. Ще е така лава. Ето ще има
Не, ще държи вода. Така, ще тече вода е от тук. Направя по-голяма дупка. Ще тече вода. Отстрани ще го направя скоро. Има такъв много як мост. Ще го направя. И да, ще бъде много яко. Много големи планове. Ще ги разкъртя тук. Той ще разкъртя. Аз няма да да разкъртя. Чакайте бе, аз какво правя? Бамбук. Аз трябва да си го съдя това. Аз ще го съдя. Бе! Принцип показва, че на пясък се съди по-бързо. Каже, аз мисля така. Защото никой не ме е лъгал да се казвам. Един приятел веднъж ми каза, че кодът за село е 3-0 или какъв беше. Аз го написах, ми си спана за село. Защото може да е случайно. И пак спана за село. Каже, не го помня кода. Не го помня хора, не го пише. Виждате, що не става при мен. Ми ще да се го помня. Тя бях крабите, но забравих. Нищо. Там е сработен. Може да попълна колко много ще го направя. Един мост. Там е така ще стига догоре. Ще стига догоре моста. И много яко ще изглежда. Просто нямате представа колко яко ще изглежда. Да, аз такива планове ми са. Но и кога го направя, как се нащая. Ще направя както се казвам сега. Ще ми дадам под друг нещо, как мога да направя. Има кол. Ето ще се засидя. Ще живея тук за малко. Аз ще го гледам това място. И сега малко да покопам. Там. Ще покопам. Тема кой сме гръбнаха. Така. Ай толкова не стига. Един колбок съм. Конем 10. Добре. Ще на сторича. Това не ме е. 2, 3. 3 бе. 2, 3. Не, горе до половината, да. И как дошли до цели половината? Точно. Литери. Добре, мисля да пробва сега върху моста. Тук съм много газен. Направо дърво, така че сега ще една Iron Bradва. Ще почне да сика дърво. Така, ключки. Iron Bradва и сега отивам да сика дърво. Ще го сика беше, ще го сика дървото. Не, искам изцяло такова дърво. Първо да убия кравата за храна. Я. И ще се върнем когато събера дървото. И така, продължаваме, събрах един стек на обработено дървото. На един стек обработено. И ще приключим в този клип, защото нещо не ми даде да имам клип по-дълги от 15 минути. Значи 11 минути нещо. Така го обработих и чао.